Здравейте, аз съм Мартин от град Пловдив. Занимавам се с видеообработка и заснемане, използвайки FPV дронове. Ето тук имаме един малък FPV дрон и един малко по-голям, който се използва за навън. Един FPV дрон дава на пълната свобода на пилота да позиционира камерата където пожелае, с каквато скорост пожелае, което създава много по-динамични кадри и като цяло кадри, които изобщо не могат да се постигнат с един нормален дрон. Някои от интересните клиенти, с които съм работил, са комплекс Малина в Пампорово, хотел Империал, който се знаеше като хотел Виктория в Слънчев бряг и клуб Бушидо в Пловдив. В комплекс Малина заснехме една кратка реклама, която показва техните малки къщи, които се дават като мини хотелчета в Пампорово. И направихме една динамична реклама, като дрона кара по една рекичка, след това влиза в едната къща, обикаля и след това излиза и се спуска от високо, за да покаже целият комплекс отгоре. Нещо, което не може да се заснеме с друг дрон. В Слънчев бряг направих едно кратко клипче с големия дрон и го бях качил в социалната мрежа и ги бях тагнал. На тях им хареса видеото и ме наеха да направя още допълнителни кадри, като две от тях събраха общо 3,5 милиона гледания в TikTok. В Бушидо снимах наскоро, бяхме направили кампания, като те организираха за целия комплекс хореография, която ние заснехме в една вечер, като снимахме вътре в дискотеката, докато имаше изпълнители, като например Папи Ханс. Реално се получи като лайв перформанс, заснето от всички ъгли, докато самият изпълнител пее и също се вижда реакцията на публиката, което е много по-интересно и динамично от това, което може да се заснеме с една нормална камера. Ако имате интерес от заснемане с FPV дрон за вашия малък или голям бизнес, може да кликнете копчето отдолу под това видео. Там ще намерите моите контакти, като телефонен номер, моят Instagram и имейл. Най-лесният начин да се свържете с мен е чрез телефонния номер. Също така, ако ми пишете в Instagram, отговарям бързо. Клиентите, за които споменах, също може да намерите, ако скролнете малко по-надолу в тази страница. Може да видите кампаниите, които съм работил и резултата от тази работа. Благодаря за вниманието и довиждане!